Какво правиш, бе, тате? А, какво правиш? Ще спинкаш ли, тате? С тази шапка си много опасен, че? Да, много си опасен, тате, с тази шапка. Ръкавичка? Какво ще правиш, тате? Ще хамкаш ли? А? Ще хамкаш ли, бе, тате? Си намръщена, ама. Ето езичетата ще го издие. Спинка ли ти, тате? А? Ще падне шапката, бе. Ти си джуджето на дядо Коледа. Малкото джудженци. Да, последното джудженци си, че. Да. Нали ли, дядя? Дюк. Дяк. Дай една усмивка сега, бе. Привет. Привет.